Причините за човешкото щастие са многобройни, но в основата, мили хора, винаги е била тя – любовта. Само тя има силата да движи света напред и да помага на нас, хората, да бъдем по-добрата версия на себе си. Идва като ураган или като попътен вятър, за да ни поведе напред към мечтите, към копнежите, към стремежите. Или пък просто минава през живота ни, за да ни научи, да ни промени и да ни накара да повярваме в нейната безгранична сила. Понякога влюбването между хората става неусетно и неочаквано, а друг път отнема време да опознаем човека до себе си. Безспорно е, че всяко влюбване е различно, но има само едно единствено, което преобръща целият ни свят. Него не можеш да го сбъркаш, защото усещаш с всяка фибра на тялото си, че всичко се променя и сърцето ти само те води напред. Ритъмът му се напасва, сякаш опитвайки се да наподоби ритъма на онова другото сърце, което знаеш, че вече бие само и единствено за теб. Защото тази любов, истинската, преобръща и пренарежда приоритети. Кара те да бъдеш истински и да не се страхуваш. Да хванеш живота си в ръце, да докажеш, че имаш силите да градиш, да успяваш и да бъдеш човека, с когото един ден децата ти да се гордеят и да искат да бъдат точно като теб. Това прави тя. Дава много. Гради човешката душа и отключва чекмедженца с емоции, нежност и вдъхновение, за които преди това никой друг не е имал правилния ключ.